Няколко години. Така. За при някой снимка за първо? Да. За спомен, да имам за страница. Ще направим всичко, да. Здравейте, приятели. Знаете, че не се... Така, днеска ще ни върви, защото разлях кафето. И сме на делото на мама Симона за отнетото бебе Александър в село Арда. Сега сме точно при делото в кафето на районния съд Смолян. И нека да чуем какви са настроенията, какви са очакванията, както и адвокат Петър Николов, който ще ни каже за предстоящото дело. Здравейте на всички. Надявам се, че справедливостта ще тържествува в днешния ден и ще имаме резултат, който ще зарадва не само семейството на Симона, и всички българи. Смятам, че правото е наша страна и няма основание за настаняване на това дете извън семейството. А и благодарение на всички вас, Симона може посрещне детето, защото има всички условия в нейния дом, така че на този етап считам, че няма никакви законови основания детето да продължава да бъде извън своето семейство. И аз така смятам. Симона, развълнувана ли се? Много и притеснена. Разбира се, нормално е да си притеснена. В момента се решава. Гледам, че дори очите са леко насълзени. Надявам се да тия сълзи да се отрадва. Не се притеснявай, може да си излееш душата тук пред хората. Искам да благодаря от нейно име, като виждате, че майката е разстроена и е нормално. Всяка майка на нейно място би била разстроена. Искам да благодаря на много от хора, които се отзоваха и помогнаха на Симона, които са изпращали вещи, тъй като с благодарение на всичко тях. В момента с тяхната къща изглежда по съвсем друг начин. Не, че преди това е била много, че е била по-зле, но сега вече изглежда доста луксозна и приятно място, където може да се отсеки да се оглежда детето и да го възпитава и да му дава нормално възпитание. Сега, днес след малко се качваме в 10 на делото. Надяваме се на обективен съдя, на обективен съд, тъй като в последния момент делото беше един час напред, което не знам защо стана така, но в крайна сметка се надяваме обективността на съда да проличи в съдебното заседание, да допусне необходимите и допустими доказателства, които ще бъде доказано по абсолютно безспорен и несъмнен начин, че майката притежава необходимия родителски капацитет и може да отглежда децата си. Сега това е баба Ани, за която се изляха тонове помия. Нека тя да ви каже как е приела всички тези обиди от страна на медиите, психологическото им състояние и въобще на цялото семейство. Не е много приятно такива неща да се слушат, но не знам, нямам думи какво да кажа. Искам един въпрос да ви задам. Петю, мисля, че и на теб ще е интересен, защото спомня си, имаше някакви обвинения, че ние сме контролирали тяхната лична сметка. Дека да ги питаме, да. Не е вярно това. Сметката си е лично нейна. Даже аз нямам право да контролирам нейната сметка. То няма как човек да контролира. Явно някои хора от злоба изтъкнаха такива лъжливи аргументи. Симона, моля те. Знам, че ти е трудно, знам, че се притесняваш, знам, че обичаш бебето си и ще направим всичко възможно то да е пак при теб. Кажи, пече, с думи, виждам, че наистина моментът е изключително емоционален и наистина всеки трябва да подкрепи тая майка, защото виждате, че плаче с истински сълзи за нейната първа рожба. Всеки, който има сърце, би трябвало да влезе в нейното положение и да разбере, че тази майка притежава родителски капацитет. Тъй като бяха говорени лъжи от рода на медии, от рода на, че майката имала проблеми с обучението и едва ли не е била бавно развиваща, всякакви лъжи и клевети по тяхен адрес бяха изхвърлени. Генка Шикерова на първо място го направи това нещо от Нова телевизия.
Сега съм поканил една нейна съученичка от Смолен, която ще бъде, се очакваме и да стане свидетел по делото. И ще имате възможността да чуете и нейното мнение, която тя е била съученичка на Симона, и да чуете дали има основание да се говорят такива лъжи по нея на адрес. Считаме, че ние ще се противопоставим на новата стратегия за детето. Вчера прочетохме едни долнопробни лъжи от Министерството на социалната политика и труда, нали беше така? Труда и социалната политика, като отговор срещу организацията за похода на семейството. Ние напълно подкрепяме доводите на активистите от похода за семейството, с които аз съм правил събития, включително и на деня, когато се провеждаше гей парада, беше направен много по-голям парад, само че за защита на традиционното семейство, което беше организирано същите тези похода за семейството. Така че ние ще се противопоставим на тази стратегия и ще се борим не само в съда, но и пред портите им. Ето виждате резултата от подобни стратегии. Сълзи майка, която за първи път е станала майка. И едно дете, което в момента няма да бъде кърмено и ще се наруши тази много силна връзка между майка и дете. Надявам се всички да влязат в положение и да разберат, че това е една нормална майка, едно нормално семейство, което просто трябва да бъде подкрепено в борбата си за справедливост и да си гледа, и да има възможността да се отглежда и възпитава детето. И всички, които в момента които са говорили до този момент са лъжи и клевети за Симона, нека видят тези искрени сълзи и да си поръсят главата с пепел. И ако имат чест и достоинство, което у мен много ме съмнява, най-накрая да спрат да бълват лъжи и клевети по техен адрес, само и само да запазят, защитят тезата на една фалшива и поръчкова журналистка. След малко ще ви направя интервю и с съученичката на Симона, която ще ви разкаже дали тези неща, които се говориха по нейния адрес, дали има и грам истина. Тя е учила 5 години с нея в Смолян, не е от нейното село, тъй като затова не може да се говори за никаква заинтересованост. Тя не е виждала от години. Симона в момента дори не може да се сети коя е тази нейна съученичка. Тя се свърза с мен, каза, че не е съученичка и аз се помолих да дойде да свидетелства. Това е абсолютно неутрален човек, който ще каже нейното обективно мнение и няма да бъде повлияно това нещо от приятелство или някакви близки отношения с Симона, тъй като те не са виждали от много, много дълги години. За сега, приятели, това е.